да ти кажеш? Миша, ти ли си? Идвам след малко. Добре, чакам. Здравейте, с новините в 12. БДЖ няма да фалира, обеща транспортният министър Ивайло Московски. Безработица, нулев растеж и дори прогнози за рецесия в някои европейски страни. Това са темите на следващата среща на върха на държавите от Европейския. Петък, последният ден от работната седмица и най-горещият от поредицата дни с рекордно високи максимални температури. След обед ще има райони с температури до около 37-38 градуса. За цялата страна е силно предупреждение за опасност гореща време. Дори на морския... братле, какво става, бе? Не намери ли някакъв джоб там трябва държава? Поне един микрофон да си купиш. В комбинация с висока влажност Не ще създават усещане и не. много по-горещо от действителното време. Тебе ми е надеждата. Аз ти казвах, ела тук на място да търсим. Състоянието на морето ще бъдат слаби, температурата на Ще дойда, от 24 ама до трябва 27 кинти. градуса. В планините Ако имах тях да ти дам. и също Споко. обичайно топло, Днеска съм на интервю за работа. температури по върховете Изглеждам надеждаващо. 15 градуса. Супер, си искам палчи. С максимални температури с градус 2 по-ниски в сравнение с днес в интервал от Трябва да тръгвам. 31-36 градуса, на морските Айде, успех. 29-32. Thanks. Опасно високите стойности над 34 градуса се очакват вече в 17 области от страната. Част от страната ще остане Не си загазил нещо. Не, просто сменям квартирата в момента и ми трябва услуга. Освен това, имам страшна оферта. Не, мерси, не пуша вече. Знам, брато. Точно затова искам ти да ми го пазиш за няколко дни, докато се пренеса. Ако е само за няколко дни, става. Още ли се мъчиш по трудния начин? По законния. Законите са проектно явление, копеле. Много добре знаеш, че който спазва законите не е подкрепен направо. Виж сега. Имам един приятел, който иска да го види и евентуално да го вземе. Ако си на вид за утре да го доведа. Получаваш 100 кинта кеш и ще ми я правиш голямо Не услуга. ме забъркай в тия работи, трябва да тръгвам вече. Мерси, човек. Каква заплата очаквате? Ами зависи. Колко дни в седмицата се работи и по колко часа на ден. Старшите ни продавачи взимат 40 лева плюс процент на ден. Първоначалната ти заплата е 20 лева на ден. 20 лева на ден. Това е само първоначално. Първият месец, докато се обучаваш, втория месец увеличаваме с процент, след третият месец вече пак ще си говорим, зависи какви резултати покажеш. А какъв е процентът? Процент от оборота на магазина за месеца, според твоя напредък. Добре, кога мога да започна? Тази седмица провеждаме интервютата, другата ще ти се обадим. Да, моля. Да. Да, имам.
see